Току-що в Народното събрание беше приет проект на решение на Възраждане за изготвяне на доклад от Министерство на енергетиката по отношение на дейности с комплекса Марица изток. За съжаление се наложи по такъв начин да поискаме информация от Министерство на енергетиката, защото след многократни изслушвания, въпроси от различни народни представители, от различни парламентарни групи, включително липса на браншови съвети с синдикалните организации в комплекса, остава една неяснота какво се случва по няколко параграфа по отношение на мини Марица изток. Едното е, което е и най-така скорошно като решение на Народното събрание, отпусканата помощ от 250 милиона годишно за подкрепа на мини Марица изток. Второто е споразумението с синдикатите, което си спомняте, че беше разписано след бурните протести октомври месец миналата година, което е от 6 или 7 точки, сега надявам се паметта да не ме лъже, по което се оказва, че вече текат разговори, които нарушават това споразумение. Вчера на изслушването стана напълно ясно, че всъщност нашите опасения са били верни по отношение на създаване на ново юридическо лице, което да се разполага с терените на мините. И разбира се, третата точка, по която искаме информация в този доклад, изготвен от министъра на енергетиката, е по проектите на решение, приети от Народното събрание, чието изпълнение ние не сме информирани в момента как точно се прилага при преговорите с Европейската комисия по отношение на комплекса. За наше щастие, от Възраждане за трети или четвърти път успяваме да прокараме решение в полза на комплекса Марица изток с буквално така, хайде, не пълно мнозинство, тъй като Продължаваме промяната и Демократична България не го промениха, но 153 гласа бяха за това, което ние поискахме като информация, предвид, че Народното събрание има още няколко дни да работи. На нас тази информация ни е необходима, за да не загубим още месец и половина, в които нямаме представа за какво се случва с комплекса. Хубавото е, че получаваме тази подкрепа. Лошото е, че ние знаем, че получаваме, защото сме в предизборна обстановка. Изключително сме притеснени за бъдещето на комплекса. Смятаме, че изключително много неща се премълчават. Смятаме, че има дадени за пореден път обещания към заетите в Марица изток по отношение и на компенсации финансови, на ранно пенсиониране, и на съкращения, и на куп съвсем социални въпроси, освен икономическите въпроси. Така че надяваме се в срок, така както сме гласували от Народното събрание, 10 дни, 10 работни дни, министъра на енергетиката да предостави въпросния доклад с цялата налична информация. Ние много подробно сме изискали. Между другото, смятаме, че и на вас медиите ще бъде интересно, тъй като сме поискали и самата кореспонденция с Европейската комисия и вярваме, че това ще бъде в полза на цялото българско общество. Случващото се в Европа е в полза на... Моля само за въпроси по темата. Да, по темата, ако има по темата, да. Случващото се в Европа и провала на зелената сделка в момента е в полза на мариците. Точно така. Така, имахте едно друго решение за предоговаряне на условията на плана за възстановяване и устойчивост. Какво се случва там? Това е първата точка от всъщност доклада, който ние изискахме. Как точно се изпълнява решението на Народното събрание от 48-то такова. По отношение на самите текстове, които ние сме гласували цялото Народно събрание да бъдат предоговорени, тъй като към момента не можем от няколко министри на енергетиката да получим конкретен отговор по този въпрос. Нито един от тях не отговаря как точно това се прилага. По отношение на това, което казвате като настроение в Европа, абсолютно сте прав, защото по време на предизборната кампания за европейски избори ние чухме много позиции от различни държави, че трябва да има промяна в това споразумение. Тази промяна трябва да бъде в полза на националните държави. В тази връзка, аз и преди малко го казах от трибуната, от нашите министри на енергетиката, от министерските съвети, било то служебни или редовни, не трябваше да получаваме укриване на информация и не спазване на решенията на Народното събрание, а вече да текат международни преговори, да се седне на масата за преговори и да се разсъждава как това би могло да бъде и в полза на прехода, зеления преход, който безспорно е необходим, но и в полза на държавите, които са най-засегнати, както всъщност се оказва България. И всъщност дали въгледобива в крайна сметка е най-големият екологичен проблем, който има в Европейския съюз, да не говорим за по-големи мащаби. Благодарим ви.